Петото Евангелие Рудолф Штайнер Когато говорих тук последния път, аз се опитах да разкажа някои подробности от Петото Евангелие, имащи отношение към живота на Исус от Назарет между неговата 12-та година и момента на кръщението в реката Йордан. И когато описах забележителната опитност, която Исус от Назарет получи, намирайки се в един от езическите храмове, аз посочих как днес проучването на хрониката Акаша също може да ни направи свидетели на това, как в езическия храм той беше обграден от демони. Тук бих искал само накратко да припомня как тогава той се свлече на земята като мъртъв и как беше един вид отнесен в съвсем друг свят, където можа да се изправи пред божествено-духовните тайни на прадревните езически мистерии. Ето как той можа да получи в себе си една нова идея за някогашните езически мистерии, както и за техния по-късен опадък. Аз вече споменах как през онези дни, следователно в другото състояние на съзнанието, до езическия отар, за което говорихме последния път, той чу от духовния свят възвестяването на думите, даващи израз на това, което в свещените учения на езическите народи следва да считаме като – Вплитане на човека в материалния свят, в сетивно физическия свят. Следователно от духовните светове той чу онзи глас, който по-рано се откриваше на древните езически народи. И това, което чу тогава, може да бъде сравнено с един вид космическата молитва от че наш. Тя показва как човек трябва да гради своята душевна съдба с оглед на това, че от раждането до смъртта си, той е вплетен в земната материя тази космическа молитва Отче наш, която по-късно беше обърната в земната молитва Отче наш, аз имах възможност за пръв път да произнеса при поставянето на основния камък на нашата сграда в Дорнах. Сега аз отново ще я прочета, защото нейните думи фактически съдържат цялото първично учение на езическото човечество. Доколкото е възможно, ще се опитам да ги възпроизведа на наш език. Амен! Властват злините, свидетелстват за разпадането на Аза, стореният от други грях на себелюбие, изживян в насъщния хляб, в който не властва волята на небето, тъй като човекът се раздели с вашето царство и забрави вашите имена, вие, отци на небето. Ето приблизително как изглеждаше това, което Исус от Назарет чу като виша тайна на земния човек в смисъла на свещеното древно учение, докато странствуваше из езическите области. Тези думи наистина крият в себе си дълбоки тайни от еволюцията на човечеството. Техните звуци проникнаха в душата на Исус, когато той навършваше 24 години. И от тогава той беше наясно с това, което през дълбоката древност се изливаше от духовния свят. То застана пред него като нещо велико и могъщо. Така че, особено след като стана свидетел на опадъка в физическите храмове, той си каза: На този свят няма вече такива хора, които да разбират всичко това. И така ние виждаме как през трите последователни периода на своята младост. Той опозна най-дълбоката страна на еврейството, най-дълбоката страна на езичеството и най-дълбоката страна на есейството. Видяхме още как тези познания се превърнаха за него в непрекъснат източник на огромно страдание, защото и в трите случая той трябваше да си каже: Тези неща биха могли да съществуват, ако сегашното човечество имаше условия, за да ги възприеме. Обаче днес такива условия вече не могат да бъдат създадени. Животът на Исус го доведе точно до тези изводи. Петото Евангелие потвърждава, че още преди да беше приел в себе си Христос, Исус разбра: Да, човечеството е претърпяло една еволюция, обаче в нейния ход хората са постигнали такива способности, които са изместили другите способности от прадревните времена. Така че сега хората не са вече в състояние да различават посланията от духовния свят, както това можеха на времето евреите и езичниците. Но Исус трябваше да признае нещо друго. Начинът по който есеите се стремяха към съединяване с духовния свят е приложим само за една малка човешка общност, но не и за цялото човечество. Този начин на съединяване с духовния свят му изглеждаше вече напълно непотребен. Ти, бедно, бедно човечество, казваше той в душата си. Ако сега за тебе биха прозвучали гласовете на древните езически пророци, ти просто не би могло да ги разбереш. И като цяло, ти, бедно човечество, не можеш да се стремиш към това, към което се стремят есеите. Това може само една малка група хора, и то за сметка на останалите. Всичко това, което ви разказвам накратко и сухо, за него беше непосредствена и преизпълнена с болка душевна действителност. Душата му се изпълни с безкрайно състрадание към цялото човечество. И той трябваше да понесе това състрадание и да озре вътрешно за великия миг, когато щеше да приеме в себе си Христовото същество. Обаче преди да се случи това, Исус от Назарет проведе един разговор с онази личност, която ние познаваме като негова доведена майка или мащеха. Ние знаем, че майката на онзи Натанов Исус, който в своята 12-та година прие в себе си индивидуалността на Заратустра, с други думи, действителната кръвна майка на Натановия Исус, беше починала скоро след като това момче прие в себе си Заратустра, който до тогава беше въплатен в другото момче Исус Следователно, нейната душа отдавна се намираше в духовния свят. От моите лекции, изнесени през изминалите години, знаем още, че бащата на другото момче Исус от Соломоновата линия също беше починал и че сега двете семейства на двете момчета Исус се събраха в едно семейство и живееха в Назарет, а всред тях растеше и Исус, заедно със своите брати и сестри, както и с майката на Заратустра. Ние знаем, че бащата на Исус от Назарет беше вече починал, когато към своята 24-та година Исус се завърна след едно продължително пътуване. Така че сега Исус от Назарет живееше сам с жената, която беше негова доведена майка или мащеха. Макар и е само с няколко думи, тук трябва да кажем нещо много важно. В хода на времето тази доведена майка или мащеха Макар и бавно, постигна едно дълбоко и сърдечно разбиране за всички онези забележителни душевни опитности, през които беше минал Исус от Назарет. Да, в хода на времето тези две души, тази на Исус от Назарет и тази на Неговата доведена майка, се вплетоха много здраво. На първо време, веднага след като навърши 12 години, той изглеждаше напълно самотен и неразбран, в дома на своите родители. Всъщност, неговите братя и сестри виждаха в душата му, която непрекъснато трябваше да се справя със своите мъчителни изживявания, една душа, която е застрашена от умопомрачение. И само майката успя да намери път към една интимна, сърдечна близост и разбиране за дълбоките грижи на Исусовата душа. И така в своята 29-та или 30-та година – Исус от Назарет можа да проведе с тази майка един важен разговор. Един разговор, който, както ще видим по-късно, имаше далечни и сериозни последици. В общи линии този разговор съдържаше като един вид ретроспекция всичко онова, което Исус от Назарет изживя след своята 12-та година. Как протече този разговор, ние научаваме от хрониката Акаша. Най-напред Исус от Назарет засегна онези свои опитности между 12-та и 16-та или 18 та година, когато му дадоха едно непосредствено усещане и разбиране за същността на древното еврейско учение за древното учение на еврейските пророци. Никой около него не можа да му предаде това учение. С нито един друг човек той не можа да сподели и живее онези думи които беше изрекал пред смаяните книжници в храма. Обаче в душата му непрекъснато напираха инспирации, за които той знаеше. Те идват от духовния свят. Древното еврейско учение отново израсна в душата му по такъв начин, че той се усещаше като негов притежател, макар че сега никой нямаше уши за древната мъдрост. Той беше напълно сам с това учение. Неговата голяма болка идваше от това, че той беше напълно сам с древното еврейско учение. Наистина, майката се опита да му възрази, когато той казваше: Дори ако днес отново прозвучат гласовете на древните еврейски пророци, не би се намерил нито един човек, който да ги чуе и разбере. На това майката отговори, че на света има, например, един Хилео, и той е велик учител, макар че Исус от Назарет. Добре знаеше кой е Хилео и какво означава той за еврейството. Няма нужда да ви припомням огромното значение на този Хилео. В древноеврейските книги той е оценен както трябва. Той беше един истински обновител на най-прекрасните добродетели и учения, чието корени откриваше в древното еврейство. Обаче всичко това беше постигнато не защото Хилео беше някакъв учен, а чрез неговия живот. Чрез неговото поведение и преди всичко, чрез неговите чувства, воля и желания, намиращи израз в начина му да се отнася към другите хора. Неговата истинска мъдрост, действително, можеше да преобрази душата. Това, което особено много се ценеше сред еврейството, макар и през онези години да не се разбираше както трябва, търпението към другите хора, то с пълно право се приписваше на Хилео той постигна една изключителна способност за влияние всред евреите. Той произхождаше от Вавилон, но от един страничен род, пренесен там по времето на Вавилонското пленничество. Този род водеше назад до семейството на самия Давид. Така той обедини в себе си мъдростта на Вавилон с пулсиращото в неговата кръв еврейство. И как това намери израз в неговата душа, научаваме от една чудна легенда. Разказва се, че тъкма когато Хилео пристигнал в Ярусалим, най-известните еврейски мъдреци се били събрали за да спорят върху текстовете на закона. В тези спорове можело да се чуят всякакви възгледи за и против, относно тайните на еврейското учение. За да присъства на тези спорове, човек трябвало да заплати една малка сума. Обаче Хилео нямал никакви пари, защото бил много беден. Въпреки големия студ, той се опитал да се изкачи на една височина пред къщата, където ставали споровете, за да чуе през прозорците какво се говори. Постъпил така, понеже нямал пари, за да си плати входа. През нощта било толкова студено, че той замръзнал и на сутринта трябвало да го затоплят, понеже иначе щял да умре. Обаче тъкмо поради случилото се, чрез своето етерно тяло той всъщност участвал в целия спор. И докато другите не чули нищо друго, освен абстрактни думи, разменени от мъдреците, Хилео стоял пред един жив свят от чудни образи, които преобразили душата му. Биха могли да бъдат разказани и други такива случки, особено много хвалили неговото търпение. За неговото търпение казвали, че е неизчерпаемо. Разказват как веднъж някой се обзаложил, че ще накара Хилел да излезе от своето търпение и да се разгневи. Облогът бил направен и този, който смятал да разгневи Хилел, т.е. да изчерпи неговото търпение, се взел да изпълни своето намерение. И направил следното. Той се отправил към дома на Хилео, когато Хилел, небрежно облечен, се подготвил за съботната проповед. Почукал на вратата и извикал. Хилео, Хилео, излез навън. Хилео попитал, какво има? О, Хилео, излез навън, имам да те питам нещо важно. Хилео наметнал връхната си дреха, излязал навън и казал. Сине мой, какво имаш да ме питаш? Тогава този, който сключил облога, казал. Хилео, имам един важен въпрос към теб. Защо някои от вавилонците имат заострени глави? Хилео отговорил. Мили синко, Знаеш ли, вавилонците имат лоши акушерки и за това се раждат при неблагоприятни условия. Ето защо всред тях има доста хора с заострени глави. Сега си върви, аз отговорих на твоя въпрос. И Хилел влязъл в къщата си и продължил да се подготвя за съботата. Обаче след кратко време същият човек отново почукал на вратата и извикал. Хилео, Хилео, излез навън, Хилео отговорил. Какво има? О, Хилео, имам важен въпрос към теб и ти трябва да ми отговориш веднага. Хилео отново излязъл навън и попитал. Какъв е твоят въпрос? Човекът отвърнал. О, Хилео, кажи ми защо в Арабия има толкова много хора с присвити очи. Хилео отговорил. В Арабия пустинята е толкова обширна и човек може да я понася само ако приспособява очите си към нея. Ето защо там има много хора с присвити очи. Върви се сега, си мой, защото аз отговорих на твоя важен въпрос. И Хилео отново се прибрал в къщи. Не минало много време и човекът за трети път извикал. Хилео, Хилео, излез навън! Какво има пак? Хилео, излез навън, понеже имам един важен въпрос и ти трябва да отговориш веднага. Хилео излязал и човекът попитал. О, Хилео, отговори ми на въпроса, а защо някои хора в близост до Египет имат плоски ходила? И Хилео отговорил: Сине мой, те имат плоски ходила, понеже живеят в блатисти местности. Там те се нуждаят от такива плоски ходила, както и някои птици, обитаващи блатисти места. И техните ходила трябва да се приспособяват към околната среда. А сега си върви, сине мой защото аз отговорих на твоя въпрос. И той се прибрал в къщи. След няколко минути същият човек отново почукал на вратата, макар след всеки въпрос да изглеждал все по-неуверен. С думите «Хилео, излез навън!» И когато Хилео излязал, он зи казал «О, Хилео, аз се обзаложих, че ще успея да те разгневя». Опитах с трите въпроса, без да постигна нищо. Кажи ми, Хилео, какво трябва да направя, за да не изгубя облога? Хилео отговорил: Сине мой, по-добре е да изгубиш твоя облог, отколкото Хилео да се разгневи. Върви сега и плати каквото дължиш. Ето само един пример, който показва до каква степен на търпение се беше издигнал Хилео в очите на своите сънародници. Исус от Назарет също изпита качествата на Хилео. Обаче, той не само ги изпита, но сам беше доловил в душата си великия глас на Бадх Кол, т.е. онзи глас от небето, чрез който му бяха разкрити същите божествено духовни тайни, които някога бяха звучали и в душите на древните пророци. Той знаеше, че в лицето на Хилел имаше само един съвсем слаб отзвук от всичко онова, за което някогашните евреи имаха достатъчно зрелост в душите си. Но сега потомците на древните евреи едва ли можеха да чуят слабия отзвук на всичко това в гласа на Хилео. Да не говорим за великия глас на Батх Кол. Всичко това измъчваше душата му и той го сподели с майката. Той сподели с нея не само своята мъка, но и как с всяка изминала седмица душата му се разкъсвала от това, че прадревното свещено учение на еврейството – вече не достига до да ушите на днешните хора. И че те вече не могат да вникват в думите на древните пророци. Сега неговата доведена майка го разбра и посрещна думите му с дълбоко съчувствие. И тогава той разказа за това събитие, което изживя след като беше навършил 18 години и беше започнал да обикаля и с юдейските и езически места. Едва сега той разказа на майката как при едно от своите пътувания той посетил един езически храм, който бил напуснат от своите жреци. Това станало, понеже всред местното население избухнала страшна болест, от която може ли да се заразят всички. Когато той се приближил до храма, хората го видели и веднага плъзнал слух, че всред тях идва един особен човек. Това било така, защото още с появата си Исус от Назарет правил извънредно силно впечатление – и така, у нези хора, чиято най-голяма мъка била, че езическите жреци са напуснали техния храм, сега повярвали, че в лицето на Исус от Назарет, боговете отново им изпращат един жрец, който ще се грижи за техните жертвоприношения. Голяма част от тях се събрали около изоставения олтар, обаче Исус от Назарет не искал да изпълни техните жертвоприношения. Но той вникнал в дълбоката причина за тяхното страдание. Той видял това, което би могло да се изрази последния начин. На такива жертвени алтари някога наистина бяха извършвани жертвоприношения. Само, че тогава те представляваха култов израз на древните мистерийни откровения, присъщи за съответните езически области. Да, мистерийните откровения намираха израз в определени култови действия. И когато тези култови действия в прадревните свещени времена и знаеше това от непосредствена опитност, бяха насочвани от жреците с едно истинско разбиране за нещата. Тогава в тях вземаха участие и самите божествено-духовни същества. Обаче постепенно тези култови действия стигнаха до своя опадък и бяха напълно деформирани. Жреците вече нямаха необходимата душевна нагласа и се стигна до там, че в тези езически храмове, вместо добрите древни божествени същества, започнаха да властват демоните. Точно в тези демони се криеше причината за големите страдания на местните хора. Точно тези демони видя сега Исус от Назарет. Те веднага се изпречиха пред Неговия ясновиждащ поглед и Той падна на земята като мъртъв. И когато той падна, хората разбраха, че той съвсем не е дошъл, за да възобнови техните жертвоприношения. Те побягнаха изплашени. И в този миг Исус видя цялото пропадане на древните езически богове в света на демоните. И разбра, че тъкмо в това се крие причината за страданията на толкова много хора. Исус беше откъснат от своето тяло и пренесен в онези езически времена – когато небето изпращаше действителните си откровения към хората под формата на свещените древни учения. Така той получи възможност да чуе това, което аз произнесох като космическата молитва от наш. Сега вече той знаеше колко далеч са съвременните хора, независимо дали са евреи или язичници, от древните откровения. Всичко, което трябваше да узнае за еврейството, Исус научи от величествения глас на Бадх Кол, докато драмата на езичеството оживя пред него като едно ужасно видение. Въздействията от това видение, което нямаше нищо общо с абстрактното знание, преобразиха душата му. Сега той знаеше, че вече няма човешки души по света, които да разбират думите, прозвучали на времето за еврейските пророци, нито пък такива човешки умове, които да вникват в древните езически откровения. Всичко това той разказа с голямо вълнение на своята доведена майка. После сподели с нея и връзката си с сеите, и особено онова изживяване, което, ако майката не би проявявала живото си и сърдечно разбиране за всичко, нито един човек не би могъл да проумее. А именно, че когато веднъж се прибрал след срещата си с тях, той ясно видял как Луцифер и Ариман побягнали от вратите, за които вече стана дума. Исус добре знаеше, че методите на есеите са неприложими за повечето хора. Наистина с тяхна помощ можеше да се постигне известна връзка с божествено-духовния свят. Обаче само за сметка на това, че есеите прогонваха от себе си Луцифер и Ариман. Обаче в резултат на това Луцифер и Ариман постигаха много по-голямо влияние върху другите хора, обременявайки ги с всевъзможни земни грижи. Така че те се оказваха, неспособни да търсят каквато и да е връзка с духовния свят. Следователно, чрез тази своя опитност, Исус от Назарет разбра. Есейският път за пречистване на душите е неприложим за цялото човечество. По него могат да вървят само отделни групи хора. Към другите две мъчителни опитности се прибави и тази. Начинът по който Исус разказваше всичко това беше твърде необикновен защото неговите думи далеч не бяха отправени външно и механично към майката, а просто политваха към нейното сърце, като живи същества. Когато дълбокият смисъл на тези думи, пропити не само с мъка, но и с всеотдайна любов към хората, проникваше в душата й, тя усещаше как се преобразява, как нейната сила нараства, и сякаш сърцето й се изпълваше от живителната сила на неговите думи. Ето какво усещаше майката. Действително беше така, сякаш по време на този разговор целият душевен живот на Исус от Назарет беше преминал в душата на майката. Същото се отнасяше и за него, защото тук по един тайнствен начин погледът в хрониката Акаша ни разкрива нещо изключително важно. Исус от Назарет разказваше така, че заедно с неговите думи към сърцето и душата на майката, Политаше и част от Неговия собствен аз. Бихме могли да се изразим и по друг начин. Върху крилата на Неговите думи към майката се устремяваше и Неговият собствен аз, но без да е изпълва до край с присъщата си сила, а само така, че тя усещаше в себе си живителната сила на Исусовите думи. Забележителното в случая беше следното. В хода на разговора душата на онази жена, която беше кръвна майка на Натановия Исус, постепенно слезе от духовния свят и се съедини с доведената майка на Исус от Назарет. Така че след този разговор в душата на доведената майка заживя и душата на тази, която беше действителната майка на Исус от Назарет. Това, което стана, беше така да се каже мощен призив към един вид нова девственост. Това цялостно преобразяване, това навлизане в една душа от духовните светове в душата на доведената майка, създаваше едно покъртващо впечатление. И ние виждаме как от сега нататък доведената майка се движи само като външна обвивка на унази друга майка, която от 12-та до 30-та година на Исус се намираше в духовния свят а за самия Исус нещата изглеждаха така, като че ли Той е предоставил своя аз на майката и като че ли в него живееха според космическите закони само физическото тяло, етерното тяло и астралното тяло. И сега в това тяло на Исус от Назарет, изградено от споменатите три части, възникна неодържимият порив да се отправи към онзи, когато беше срещнал в есейската общност. Онзи, който не беше истински есейн. Както и самият Исус, или с други думи да се отправи към Йоан Кръстител. И точно тогава, при събитието, което добре познаваме от другите четири Евангелия, а именно кръщението в реката Йордан, стана слизането на Христовото същество в телата на Исус от Назарет, чието аз, преизпълнен с мъки, беше преминал в душата на доведената майка по време на споменатия разговор. Ето как трите тела на Исус от Назарет приеха в себе си онова Христово същество, което толкова често съм описвал пред вас. Сега петото Евангелие, което ние извличаме от хрониката Акаша, също ни разказва за изкушението, идващо по време веднага след раждането на Христовото същество. Само, че погледът в хрониката Акаша ни показва изкушението в малко по-различна светлина. И аз отново ще опитам, доколкото това е възможно, да разкажа как е протекла всъщност историята с изкушението. Най-напред Христос Исус, вече с пълно основание можем да го наречем така, се изправи срещу Луцифер. И сега, благодарение на един вътрешен процес, който може да бъде напълно обхванат от духовния изследовател и под формата, която също може да бъде разбрана от духовния изследовател, Луцифер фактически постави въпроса, който естествено може да бъде предаден из външни думи, ако човек желая да разкаже за него. Въпрос, който намери място и в другите Евангелия. Онзи луциферически въпрос, който беше отправен към човешката гордост. Всички царства, които виждаш около себе си, тук Луцифер имаше предвид необятните царства на астралния свят, ще ти принадлежат, ако ти ме признаеш за твой господар. Отправен в подходящия момент към едно човешко същество, този въпрос съдържа в себе си извънредно силен заряд от изкушение, понеже в душата се освобождават всички сили на гордостта и себелюбието. Естествено, не бихме могли да си изградим добра представа за тези неща, ако се опитаме да обхванем астралния свят единствено с абстрактни понятия. Обаче, ако застанем вътре в него, тогава силите на този астрален свят, който сега проговаря Луцифер, просто се стоварват върху цялата свръхсетивна организация на човека. Освобождават там всички демони на гордостта, на високомерието, със същата неизбежност, с която човек огладнява, ако примерно пет дни не е ял нищо. За тези неща не може да се говори по онзи безобиден начин, с който се изразяваме в физическия свят. Да, гордостта не бива да ни заслепява. В условията на физическия свят всичко това може да звучи добре и красиво, обаче не и когато целият астрален свят се стоварва върху свръхсетивната организация на човека. И все пак Христос Исус не се огъна пред изкушението на Луцифер. Той победи гордостта. Той отблъсна Луцифер. Тук бих желал да добавя още нещо. Общо взето при изследването на Акаша е твърде лесно да бъдат допуснати грешки в последователността на събитията. Но според мен последователността на събитията в така нареченото изкушение е напълно достоверна. И все пак аз допускам, че тази последователност би могла да изглежда и по съвсем друг начин. Не съм убеден, но все пак допускам, че една по-късна проверка би могла да установи обратна последователност на разглежданите от нас събития. Ето защо отново подчертавам. Когато извличам фактите от хрониката Акаша, аз не описвам нищо друго, освен това, което и ясновиждащият поглед открива там. И в случаите, когато възниква известна несигурност, аз подчертавам, че след време биха могли да настъпят някои корекции – и така, след като първата атака на Луцифер беше отблъсната, Луцифер и Ариман обединиха своите усилия. Сега вече те двамата предложиха на Христос Исус да се хвърли в пропаста. Този въпрос също се отнасяше към човешката гордост. Само, че сега той беше поставен по един заобиколен път, целящ да засегне гордостта и чувството за превъзходство над страха. Христос Исус се справи с втората атака той не се остави да бъде изкушен от едно предложение, което разчиташе на неговата гордост и чувството му за превъзходство над страха. Луцифер трябваше да отстъпи. Обаче Ариман остана и постави третия въпрос, който в Петото Евангелие също съвпада с текстовете на другите четири Евангелия, а именно въпросът за превръщането на камъните в хляб. Ако Христос наистина разполага с сила, Той трябва да превърне камъните в хляб. Но ето, че отново отговора на този въпрос остава една празнина. Христос Исус не можа напълно да отговори на този въпрос, поставен от Ариман, и Ариман отстъпи без да е победен. Когато разглеждаме горните събития чрез хрониката Акаша, ни установяваме точно това. И Христос Исус знаеше, Относно Ариман, остава нещо, един вид остатък, който не може да бъде преодолян с помощта на вътрешен духовен процес. Тук са необходими и други неща. Ще се опитам да обясня това по един, може би, тривиален начин, но така ние по-лесно ще разберем за какво става дума тук. Всъщност, Ариман е господар на онзи свят, който се управлява от материалните закони. Когато Мюнхенските лекции от тази година бъдат публикувани, тогава целият свят на Ариман ще бъде видян много по-ясно. Ариман е господар на материалните закони, на онези закони, които всъщност ще бъдат удохотворени едва след приключване на цялото земно развитие, на онези закони, които ще останат в сила дори и тогава. Ариман е легитимният господар на материалните закони. Ако той не би злоупотребявал с тази власт, ако не би я разпростирал и върху неприсъщи за него области, той щеше да бъде едно полезно и необходимо същество на земната еволюция. Но тук е валидно това, което стои в космическата молитва Отче наш. Стореният от други грях на себелюбие, изживян на същния хляб, в който не властвува волята на небето. Валидно е това, че в своя земен живот човекът е здраво свързан с материалните закони и че ще постигне непосредственото удохотворяване на всичко онова, което проистича от материалните закони не по силата на един чисто вътрешен душевен процес, а по силата на външни обстоятелства. Всички разновидности на богатството и бедността са свързани с този факт всичко, което ни вплита в социалния ред и ни принуждава да живеем под бремето на закони, които ще одухотворим едва след приключване на цялото земно развитие, съвпада към тази област. Към тази област спада още думата, която ще употребя е тривиална, но съдържанието и съвсем не е тривиално и обстоятелството, че в социалния ред прогресивно нахлува властта на онова, което наричаме пари, властта на парите която изключва възможността за непосредствен живот в един свят, проникнат от законите на духа. Мисля, че всеки от вас разбира какво означават тези думи. Обаче тъкмо поради невъзможността да бъдат превръщани камъните в хляб, поради невъзможността да предизвикаме непосредствени духовни действия в материалния свят, независимо от материята, тъкмо поради тази невъзможност и поради нейния огледален образ, властта на парите, Ариман е господар на този свят. Защото от социална гледна точка в парите живее също и Ариман. Въпросът на Ариман не получи отговор и с оглед на този неполучен отговор, в Христос Исус се роди един идеал, според който той трябваше постепенно да се включи в планетарното развитие на Земята. Но това не можеше да бъде постигнато само по душевен път. Цялото следващо планетарно развитие на Земята трябваше да бъде проникнато от Христос. Христос трябваше да се включи в самото планетарно развитие на Земята. Ариман имаше тази сила да наложи на Христос едно действително свързване с Земята. Ето защо по-късно Ариман завладя Юда. И в лицето на Юда той видя средството, чрез което отведе Христос до смъртта. Но тък чрез смъртта Христос се свърза с земята. Това, което извърши Юда дава отговор на въпроса, поставен от Ариман. Изкушението на Луцифер можа да бъде преодоляно по душевен път. Ето защо всяка душа трябва да преодолява изкушението на Луцифер вътре в самата себе си. Обаче природата на Ариман е такава, че той може да бъде преодолян входа на цялата следваща еволюция на човечеството, и то само ако хората все повече изпълнят душите си с Христос, ако все повече и повече се утъждествяват с Христос. Когато от гледна точка на хрониката Акаша обгръщаме с поглед този непълен отговор на третия Ариманов въпрос, ние всъщност се докосваме до една дълбока тайна от историческото развитие след мистерията на Голгота. Тя вече включва в себе си всичко. И сега Христос знаеше, че трябва напълно да се свърже с тялото на земята, че трябва напълно да се превърне в един човек. От тук нататък това навлизане в обвивките на едно конкретно човешко тяло стана източник на страдания за цели три години, защото проучването на Петото Евангелие в светлината на хрониката Акаша. Показва, че Христовото същество не стана изведнъж едно пълно цяло с трите тела на Исус от Назарет. Когато виждаме Христос Исус да ходи по земята, ние се досещаме, че макар и трите тела да са проникнати от Него, все пак Христос не е изцяло в тях, както нормално един друг човешки аз прониква в принадлежащите му тела. В случая, трите тела на Исус от Назарет бяха само слабо докоснати, като от една могъща аура. Напълно възможно беше, и то се случваше много пъти, а именно, че тялото на Христос Исус се намираше тук или там, в уединение или заедно с други хора, обаче действителният Христос, като едно духовно същество, изобщо не присъстваше на това място, а се движаше из страната. Не винаги, когато Христос се явяваше тук или там на един или друг от апостолите, не винаги това духовно същество се намираше в физическото тяло на Христос Исус. В тези случаи той се явяваше в едно духовно тяло, което беше толкова силно, че другите винаги го усещаха като физическо присъствие, като осезаема физическа реалност. Според Петото Евангелие, срещите и разговорите между учениците на Христос. Не винаги са протичали в условията на едно непосредствено реално общуване. В много случаи Христос е присъствал само духовно, но по такъв начин, че учениците са били сигурни в неговото физическо присъствие. Ето какво е удивителното че първоначално връзката между Христос и телата на Исус от Назарет е била съвсем колеблива и слаба, обаче тя ставаше все по-плътна. Христовото същество все повече трябваше да потъва в телата на Исус от Назарет и да се свързва с тях. И едва в края на трите години се получи така да се каже едно пълно единство между Христовото същество и телата на Исус от Назарет. Една относителна свързаност, която настъпи едва при смъртта на кръста, непосредствено преди смъртта на кръста но това съединяване с човешкото тяло беше свързано с едно непрекъснато нарастващо страдание. Необхванатият космически Христос можа да се съедини с тялото на Исус от Назарет само с цената на неописуеми страдания. Тези страдания продължиха три години. Впечатлението, което остава от човека след досега с тези събития, проследявани в духовния свят, изобщо не е свързано с някакви сантиментални чувства – едва ли има човешко усещане, което би могло да се сравни по сила на страданието с това потъване на Христос в телата на Исус от Назарет. И ние разбираме колко много трябваше да изстрада един Бог, за да се влеят нови, младенчески сили в устарялото човечество, за да може човекът да овладее напълно своя аз. Нещата се развиваха така, че когато някои от апостолите се събираха около Христос Исус, същинският Христос не винаги присъстваше в физическото тяло на Исус от Назарет. И като духовно същество, естествено, той оставаше невидим за всички онези, които гледаха само с физическите си очи. Обаче апостолите знаеха, че той е всред тях само според степента на своето ясновидство. Но сега изследването на Петото Евангелие в светлината на Акаша отново ни показва нещо забележително. В самото начало на трите години Христос Исус говореше твърде малко. Той просто действаше дори само чрез своето присъствие. По-късно аз отново ще се върна на тази тема. Поради особения начин, по който Христос беше свързан с телата на Исус от Назарет, той упражняваше такива въздействия върху другите хора, каквито досега не са съществували на земята и техният далечен и слаб отзвук беше наречен с неподходящата и днес зле разбрана дума – чудеса. Тези въздействия настъпваха съвсем спонтанно, но за тях ще говоря по-нататък. Сега бих искал да допълня още нещо. Нека да си представим как някои от учениците имаха ясното съзнание. Ето, сега между нас се намира и физическото тяло на Исус от Назарет. Това се случваше най-вече тогава, когато Христос се уединяваше с тях, но от често пъти усещането е съвсем друго. Физическата личност на Исус от Назарет е някъде далеч. Учениците обаче съзнават, че те вървят към определено място, и всред тях е самият Христос. Най-важното тук е, че Христовото същество може да говори чрез всеки един от учениците, преминавайки неосетно туф един. То в друг. И когато единият или другият говори, хората от народа ясно виждат как цялата физиономия на говорещия се преобразява и става съвсем различна. Да, в определен момент един между тях е винаги като преобразен. Сред много хора цареше убеждението. Ето! тук има някой, който разтърсва народа и разпространява нещо, което еврейските първенци от онова време не смеят и да чуят. Обаче те не знаеха кой точно е той. Веднъж Христос говореше с устата на един, друг път с устата на друг. Ето защо, така е според хрониката Акаша, предателството на Юда беше крайно необходимо. Самият аз трябва да призная – въпросът защо беше необходимо предателството на Юда, защо е крайно необходимо някой от кръга на учениците, в случая чрез целувката на Юда да посочи като с пръст «Ето този е», този въпрос винаги ми е изглеждал твърде странен, докато от хрониката Акаша разбрах, че хората извън кръга на учениците действително не са можели да знаят в кого от тях се намира Христос понеже той можеше да говори чрез всеки от тях. Така че дори когато той се намираше физически всред тях, те не бяха в състояние да го разпознаят по тялото. Всеки от учениците можеше да бъде взет за него, понеже той можеше да говори чрез всеки един от тях. И едва когато някой от учениците, който добре знаеше в чие тяло се намира Христос Исус в дадения момент и можеше да каже на преследвачите – ето този е, едва тогава те можеха да го хванат. Действително, това събитие, което се разигра тогава в самия център на земното развитие, беше единствено по рода си. По различни поводи и по-скоро теоретически, аз често съм описвал как човечеството минава през периоди на възход и падение и как в определен момент Христовият импулс. Заемат централно място в общочовешката и планетарна еволюция на Земята. Ето как ние стигаме, така да се каже, до истинското значение на Христовия импулс за планетарната еволюция на Земята. Аз не вярвам, че сега, когато представяме нещата фрагмент по фрагмент, чисто описателно, според данните на окултното изследване, впечатлението от тях би могло да бъде отслабено по един или друг начин. Аз не вярвам, че може да бъде отнето нещо от стойността на изнесените факти относно решаващото значение на Христовия импулс, ако се вгледаме в изживяванията на Исус от Назарет, докато Заратустра беше в Неговото тяло, ако се вгледаме в Неговите страдания и цялата Му жертвоготовност, или ако си припомним как Заратустровия Тас, свързан с думите, отправени към майката, напусна тялото на Исус от Назарет. Когато после узнаваме как в този Исус, освободен от самия себе си, чрез разговорите с майката, навлезе Христовото същество, и как това Христово същество беше воювало с Луцифер и Ариман, и как от всички тези изпитания се стигна до следващите събития. Когато се спираме на всички тези подробности, аз съм дълбоко убеден, че в общи линии те са напълно потвърждение на фактите, които духовно-научното изследване открива в хрониката Акаша. И колкото и да е трудно в наши дни да се говори открито за тези неща, ние сме длъжни да ги оповестим пред света, за да предложим на отделните човешки души всичко онова, от което те все повече и повече се нуждаят за напред. Ето защо още веднъж моля тези неща да бъдат приети и съхранени с нужното преклонение пред духовния свят.